Защо се случва тази война? Защото Иран в последните месеци започва да ускорява процеса за притежаване на атомното оръжие. По същия начин, по който Запада критикува Путин за войната в Украйна, нарушение на международното право, по същия начин и Нетаняху го наруши международното право. Само че двойният стандарт. Приемаме аргументите на Израел, че те са предприели тази война превентивно, за да спасат своята сигурност, но не приемаме аргументите на Путин. Двойните стандарти има и в двоите думи, понякога в двоите действия. Израел без щатите ще бъде в много трудно положение. Не му оставаш да говориш. Аз не те прекъсвам, като ти говориш, да се изслушваме. Решението на ООН през 1948 година, решението е за две държави. За израелска и за палестинска държава. Ти не си експерт по Близкия изток. Ти си експерт по Македония. Моля ти се.